Здравейте! Отдавна не съм правил клип, още от зимата, не помня. Но днес ще си говорим за нещо, което е обсебило вече момичетата. Нека да кажем, момичетата се вече почнаха сега. Ногти до тук, ето тук, е така. Устни, коса, е така. Червено, оранжево, синьо, русо, какво ти хруми. Ще имам правя клип за това. И много се навадих сега, кифлите, с една дума, нали, кифла. Да. Сега почнаха пък и с тези. Почнаха сега почнаха с едни диети. Дето са слаби с тези диети, така, като това, така точно са слаби. Толкова. Какво правят? Мисля, че някой ги харесва, ама не. Те си мислят, само някакви простаци, дето може да ги харесат. Аз знам, че този клип никой няма да го гледа. Тъйче. Аз това исках да направя клип, не за много, но това е ужасно. Направо не мога да издържам. Така са им гърдите, така изпъкнали, така. Това направо, като го гледаш, като бях на кино в Мол Пловдив и един-два реда зад мене имаше една майко, като я видях, ето тук мигли. Така устните, гърдите и така, направо като се обърнеш, още става. Това исках да направя клип. Така че, чао!